Част от нашите предавания имам така усещане, че всеки път тук нещо гърми и пада. Малко съм на ногти, извинявай. Сега, докато се карамелизира. Айде, пак ще ме пишете по фира. Тие въобще не ги броим. Защото моя ракиката да е по-миризливичка, така. Оп, оп. Да и сега почна да гори, лоши алкохол излиза. Опа, Ста пламък ли? Искрица. Ето какво може лош алкохол. това малко над 98 отива. Точно така, но ние подпалихме тая работа. Уха! А какви хубави вежди имаше. Кръстев! Скачай през прозорце, Кръстев! Това става някаква билка, Каква билка? Пожар става! дет се вика. Това против тетанус даже мога да се пие. Вече съм при вас, нали? И двамата сме при нас, да знаеш. Каквото и да остана в това джезве, не беше задълго. Още от тогава ти беше свързан с... Виж! Малинка някой му се е пил. На Кръстев му се пише, ама няма. Да сложи един-два дафинови листа ето тук. Това е най-омразното нещо в живота ми, дафинов лист. Не, нека да седи вътре, то е хубаво. Не! Гледайте ме, торнадо от дафинови листа. Добре, на тебе ти ли е гадно в манджа да има дафинов лист? Аз го вада. Аз го вада, ама е гадно като попаднеш. Или не го видиш. Днеска ни върви на фламбета. Това е добре. Добре е, че сте живи. Виж, за пасаторът му не съм сигурен. Слагаме ги. На края на годината. Тези стенания, които излизат от моето пасаторче, всъщност няма нищо страшно. Най-страшното мина. Момент да обобщим. Обобщаваме. Дафиновия лист и ракията на земята, 2 фламбирани вежди и гайки от пасатор, шоколада. Бързо, лесно, вкусно!